Неочакваното приятелство. Имало едно време едно малко куче и едно коте. Те живеели в една селска къща и били най-добри приятели. Играели заедно в двора, гонели пеперуди и си делели копичката с мляко. Един ден решили да се разходят из гората. Докато вървели, чули шум. От храстите излязла кокошка, тя била много уплашена. „Помогнете ми, приятели“, рекла кокошката. „Голямата мечка иска да ме изяде“. Кучето и котето я утешили и тръгнали с нея по пътеката. Малко по-нататък наистина срещнали мечката. Тя изглеждала сърдита и гладна. „Дайте ми кокошката“, изръмжала тя. „Гладна съм“. Кучето залаяло смело, котето настръхнало, а кокошката се скрила зад тях. Точно тогава се появил лъвът, царят на гората. Той видял какво става и строго погледнал мечката. „Мечко, ти си силна, но това не ти дава право да нападаш по слабите. А вие, малки приятели, показахте голяма смелост“, рекал лъвът. Мечката се засрамила. Разбрала, че е постъпила лошо. Извинила се на кокошката и обещала да не я закача повече. От тогава кучето, котето, кокошката, мечката и дори самият лъв станали приятели. Разбрали, че е много по-добре да си помагат, отколкото да се карат. И така всички животни в гората заживели в мир и разбирателство. А приказката ни напомня, че истинската сила не е в лапите и зъбите, а в доброто сърце и смелостта да защитиш приятелите си,